Ich spielen Roblox. Пирамиден Египет. Шкелет. Етап си правя, аз говорих на немски малко. Сега ние, това е втората част, че първата спряхме. Та първата част беше... Не искам как беше. Беше, че не... Не ми се говори за не. Къде трябва да почнем повече да се пием. Къде не се слуша? А другаде? Така 1 милион и нещо се падиха пък. Парите... Да не те виждам! Скрий се! Така, но парите ми изчезнаха. Прави и пак почвам всичко в началото. Играят тук. Не трябва за име. Ми да. Той не почива много. Най-много 2 дена почива и почнем пак на работа. Това са... Как така... Майко, това... Много ме дразнят. И как да се измъкне? Като не мога да се измъкнеш. Аз съм Галина момичима. А и аз бе. Ама ти на 16 дойде. Ти беше сама, аз ти имам 5 поръчна на тях. Пет. Значи... Къде е 5 милиона? Къде е? То съм 20. Не игра. Се Христос за втори етап. Добре. Надо. Почему цикла? Зато как ты почему? Добре. Къде не мога? Просто не бъде. Други. Това свършваме играта. Чао. Втората част и повече няма да има.